Здравейте, това е Пресечна точка. Предаването за геополитика, отбрана и сигурност на военния телевизионен канал. Около съдебните саги на Доналд Тръмп, кампанията за президентските избори в Съединените щати сякаш много подрани. През последните 4 години обаче нещата за републиканците не вървят добре. По време на междинните избори миналата година, въпреки големите очаквания, те не постигнаха нищо съществено нито на изборите за Камера и Сенат, нито на тези за губернатори. Какви са тенденциите в момента и доколко за президентските избори може да се предвижда въз основа на резултати от друг тип избори? По тези въпроси ще говорим сега с международния анализатор Петър Якимов. Останете с нас, започваме. Казвам добър вечер на Петър Якимов. Добър вечер. В принцип, нашите зрители ви познават от онлайн участията ви. Живеете в Великобритания, но сега сте тук. Точно така. И ви благодаря, че приехте поканата ни да участвате в студиото на военния телевизионен канал, господин Якимов. Нека напред да започнем с този по-общ въпрос, за който аз загатнах в моя анонс, именно доколко различни типове избори в Съединените щати са обхванати от идентични тенденции. Това, което мога да кажа със сигурност, че политическите анализатори и хората, които се занимават професионално с прогнозиране на избори в Съединените американски щати, следят абсолютно всички избори, за да хванат евентуални тенденции в поведението на избирателите, как биха гласували на идентични избори. Да. Крайна сметка, това става дума за две партии обществото или избирателите се насочват към едната или другата. На един пример конкретен, не само се следят междинни избори, но се следят и изборите на щатско ниво. Даже миналата седмица имаше избори такива в един от важните щати за бъдещите избори до година. Вероятно, един от така наречените Battle State. Точно, в Уисконсин. И то, между другото, ще прозвучи много интересно. Ставаше дума за място, което е за Върховния съд, т.е. избор на съдия. Там има такава възможност в някои щати да се избират съдии. Включително и това се следи. Да се види в точно такъв щат, който е типичен Swing щат, Battle State, който решава изборите в едната или другата посока с минимални разлики. Говорим за 1-2%, нали? Как се отразява това нещо, текущата тенденция, как се отразява на избори в момента? И оттам се вадят избори. И това, което вие споменахте, нали, за междинните избори миналата година, това продължава да е тенденция поне в тези щати. Темите на републиканците в момента, които развиват на национално ниво през Камера, през Сенат и така нататък, не се отразяват на едни swing вотери или на независимите вотери, т.е. тяхна полза. Т.е. това не са темите на тези хора. Добре, в такъв случай директно да ви попитам, какво ни казаха междинните избори от миналата година, така наречения мидтърм, за президентските избори до година? Това, което ни казаха изборите, от миналите избори, е следното. Републиканците, ако продължават да издигат откровенно неадекватни кандидати за постове, те ги губят. Имате предвид кандидатите в Пенсилвания, примерно в Джорджия? Точно така. Значи, на важните места, те могат да издигнат неадекватни кандидати на други места, но там примерно се знае, че със сигурност републиканците печелят. Но говорим за тези важни щати, които са Battle State, те издигнаха неадекватни кандидати. Хора, които са неподготвени, а нямат никакъв институционален опит или ако имате малък. Да. Второто, което ни казаха миналите избори, така наречените election deniers, т.е. тези, които отричаха изборния резултат от 2020 година, такива кандидати имаше на мидтърма, те загубиха изборите. Mm-hmm. Т.е. ако продължим тенденцията, ако издигнат същите кандидати, подобни, нали, не същите като хора, а същия профил, те най-вероятно ще загубят избори. Между другото, точно за Уисконсин, понеже исках да спомена, кандидата на републиканците за това място, съдията, е бил точно election denier. Става дума, нека да го уточним това за което заговорихте. Хора, които са отричали изборния резултат, когато Тръмп загуби изборите, или е имало и такива, които са отричали някакви избори по време на мидтърма, някакви резултати. Те са едни и същи. Тоест, тези хора, които отричаха, че Байден е спечелил чисто, т.е. че не са фалшифицирани изборите, че Тръмп всъщност е спечелил, някой има откраднал нещо и така нататък.
Този профил кандидати, някои от тях на мидтърма направиха абсолютно също. В Аризона кандидата за губернатор, за сенатор, направи точно това. Той обяви, че изборите в Аризона са откраднати. То беше много по-маргинално, защото повечето от тия кандидати загубиха с много. Но в Аризона беше близка разликата тогава и той направи абсолютно същото, което е очаквано като поведение, защото този човек има такъв профил. И в момента, ако продължат в тази посока и издигнат такива кандидати, загубата, и то в тези ключови щати, загубата им е почти сигурна. Разбира се, сигурна може да стане само когато излезе крайния резултат. Сега вече се появяват различни проучвания, свързани с изборите за президент в Съединените щати до година. Те на този етап са най-вече на национално ниво. Проучвания по щати поне не съм намерил. Много са малко, да кажем така. Но доколко можем да си формираме някаква представа за електоралните нагласи към момента от тези проучвания, отново подчертавам, че става дума за проучване на национално ниво. Говорите за проучвания, които мерят Тръмп, Байдън, да кажем, или в рамките само на Републиканската и Демократическата партия? Нека да разгледаме и двата варианта. От гледна точка на резултата на национално ниво, пак да кажа, изборите в щатите все пак се решават от електорална колегия, нали? А не от популярния вод. От гледна точка на национално ниво, което показват резултатите, показват следното, че в зависимост от каква е извадката, разликите между демократа и републиканеца, в случая Байдън и Тръмп, защото това най-вече се мери, са в полза на Байдън с минимална разлика, под минимална разбирам 3-4%. Не е нещо неочаквано, все пак резултата от 2020 беше точно такъв. Да. Когато се мери Байдън срещу Десантис, който в момента се спряга като потенциален кандидат за изборите, разликата е малко по-малка. Т.е. някъде около, може би, 2-2,5%. Това е обяснимо, тъй като Десантис все още не е напълно разпознаваем на национално ниво. И той е достатъчно непознат на много от избирателите и потенциално един нов човек винаги има по-голям потенциал. За развитие имам предвид. Това дали ще стига ли се до този своеобразен нонсенс за републиканците, при който евентуално Десантис е по-непопулярен в рамките на републиканската партия, но би имал по-големи шансове срещу Байдън на действителния вот? На база на тези проучвания, които в момента излизат, бих казал да. Да. Това е краткият отговор. Да. Сега, вече когато мерим щати, вече може да има разлики, но в момента те са много по-маргинални, тези проучвания, много по-малко, тъй като все още има достатъчно време и няма достатъчно издигнати кандидати, най-вече от републиканската партия. Нека да уточним тук, че Рон Десантис, той в момента е губернатор на Флорида и не е обявил официално кандидатура си. Но също така и настоящия президент Джо Байдън не е обявил. Не е направил това. Така, да. Очакванията при Байдън е, че той ще бъде кандидата. Да. Това се вижда. Ние сме го разговаряли с това и с вас, мисля, че в едни от предишните предавания, че се вижда ясно, че Демократическа партия, всичките и крила са консолидирани около Байдън. Не за друго, защото той доказа, независимо от целият скептицизъм, който има към него, никакъв ентусиазъм, нали, това сме го виждали чрез проучване, то го няма, наистина го няма ентусиазъм, но неговата политика, неговия начин на действие е успешен, в крайна сметка. Така, доколкото разбирам от това, което ни казвате до тук в нашия разговор, е, че има оформени тенденции по отношение на предстоящите избори до година и най-вероятно тяхното следване до голяма степен може да даде отговора, свързан с резултата на тези избори. Сега обаче въпросът е, има ли някакви фактори, някакви значими събития, които потенциално могат да се случат, и които да повлияят на въпросите тенденции. Например, всички тези проблеми с съдебната система, които Доналд Тръмп има, и най-вече конкретния казус, който е в Манхатън, нали, повдигнат обвинение от окръжния прокурор. Сега, това със сигурност вече е включено в стратегията на Тръмп, на кампанията на Тръмп. Самите му адвокати ще направят максимално възможното, делото да стартира максимално по-късно, с цел да го вкарат в 2024 година и да го ползват като част от кампанията.
Това вече се вижда, това е, не е нещо тайно, напротив, ако познава, човек познава стратегиите, които се развиват в американската правосъдна система, нали, там говорим наистина за политика. Тоест, когато ти можеш да ползваш дадено събитие от съда в политика, да ти го ползваш задължително. Даже тук бих дал едно обяснение на господин Тюкфил. Вие го познавате по-добре от мене. Нали, аз го познавам като творчество. Като творчество, да, от мене. Но той в 1835 година издава една книга. Той отива в Съединените американски щати, да види как работи демокрацията. Как работят институциите на Америка. Той установява едно единствено нещо. Той казва следното в неговата книга за демокрацията в Америка. Да. Всеки съдебен спор е политически проблем в щатите. Тоест, абсолютно всеки спор, който се води в съда, се ползва за политика и се възпроизвежда в политиката. Да. Тоест, тези неща не трябва да се разглеждат по-отделно. Тоест, правосъдната система, в случая, дали ние не знаем как ще завърши това дело. Нали, това дело най-вероятно ще приключи след 5-6 години. Нали, говорим за три инстанции, нали, за обжалвания, за много неща. Ние не знаем как ще приключи. Дали прокурорът ще успее да си докаже обвинението, ние не знаем. Дали е достатъчно обосновано това обвинение, ще видим. Но със сигурност Тръмп и кампанията ще го ползва в 2024 година. Очакванията, между другото, са делото да стартира януари 2024, между другото. Аз, колкото разбрах, следващото изслушване е предвидено за началото на декември. Така. Така че най-вероятно нещата се случат точно така, както и както да продължим, какво друго събитие може да се случи, нали, потенциално. Това е потенциалната кандидатура на Рон ДеСантис в рамките на Републиканската партия за изборите. Може би много хора очакват, че той вече едва ли не се е кандидатирал и, нали, няма някакъв проблем да се кандидатира. Не, напротив, той има много сериозен проблем да се кандидатира. И той се нарича Конституцията на щата Флорида. Конституцията на щата Флорида казва следното. Ако някой, който е на щатски пост, избираем пост, иска да се кандидатира на федерален пост, той трябва задължително да си подаде оставката от щатския пост. Тоест случай Рон ДеСантис трябва да си подаде оставката като губернатор на Флорида. Така, това, което трябва да се наблюдава, тъй като в момента тече сесията на щатския конгрес, мисля, че приключва май месец, дали щатския конгрес ще промени конституцията си в тая част. Защото ако я промени, това означава, че сме вече почти сигурно в хипотезата, че Рон ДеСантис ще се кандидатира. Обаче, ако не направи промяна в конституцията, това означава, че сигурно сигурност. Този конгрес, доколкото си спомням, той се доминира от републиканците. Да, и те имат, квалифицирано мнозинство, затова казвам не случайно. Тоест могат да направят тази промяна. Могат да направят. Победата на Рон ДеСантис и на републиканската партия миналата година на щатско ниво в Флорида беше огромно. Да. Те придобиха квалифицирано мнозинство и двете им камери на щатския конгрес. Те могат да я направят. Въпросът е дали ще я направят. Да. И ние затова трябва да наблюдаваме това нещо и това ще се случи в края на май. Тоест, като изтече сесията, вече ще знаем. Аз да ви кажа, ако не направят това след като имат възможност, то би било ясен знак от страна на самата републиканска партия в Флорида, че тя не желая Рон ДеСантис да се кандидатира. В момент. Да, в момента. В момента. Рон ДеСантис е достатъчно млад, за да изчака 2028 година. Той е на 50 и... Рон ДеСантис ли? Да. На 44. Да, възможно е, да. Моя грешка. Потенциалният кандидат за в бъдеще, този губернатор на Калифорния от демократическа страна. Нюсън. Да, той е на 50 някога. Да, възможно е, да. Но Рон ДеСантис има време пред себе си. Още повече, че до момента това, което виждаме на национално ниво, т.е. темите, които той вече се опитва да артикулира в на национално ниво, той е несигурен. Така е, да. Той е несигурен. И аз доколкото се опитвам да го следя, е несигурен и особено по някои въпроси, свързани с международната политика, да, показва и дефицити. Точно така. А в крайна сметка, нека да не забравяме, 90% от външната политика на Съединените американски щати е приоритет единствено и само на президента. Значи, ако ти показваш дефицити в тази част... Добре, ама от друга страна, нали сега очакванията са, че всъщност е възможно тези съдебни действия срещу Тръмп да се окажат от политическа гледна точка в негова полза. И в този смисъл ДеСантис има ли полезен ход? Ами всъщност се доказва, че за момента не са в негова полза. Защото затова ви казах не случайно за тези избори в Уисконсин преди малко. Те бяха вече, когато...
когато да. Имахме обвинение и не се видя ефект в резултата от изборите. И може би, защото има една така новина, която е в обращение, поне в българското медийно пространство, този въпрос последните няколко денонощия, че след повдигането на обвиненията Тръмп е събрал 8 милиона долара, нали, поискал е подкрепа от своите симпатизанти да го подкрепят за разходи, свързани с делото, адвокатски хонорари и така нататък, защото да. Нали, въпреки, че е милиардер, имал някакви недостатъци. Не, освен това му е позволено по закон. В този смисъл може би е твърдението, че е възможно това дело да е в негова политическа полза. То може да се окаже в негова полза спрямо Рон Десантис, а не спрямо националните избори. Да. Защото имаше едновременно с тези 8 милиона, които аз съм пропуснал, разбира се, но това е без значение. Аз обаче видях едно проучване, което излезе точно след повдигането на обвинението на Тръмп. Социологическо проучване на национално ниво. Да. Изрещо подчертавам. Което показваше рязко отскачане на рейтинга на Тръмп спрямо Рон Десантис. Да, това имаше такова нещо, да, и аз го видях. Тоест, там ефект има. Тоест, от една страна имаме едно колебливо поведение на Рон Десантис, от друга страна имаме, все пак знаем за тръмпистите, които са част от мага движението, да не, айде, не са тръмписти, а мага движението, които са част от републиканския вод. Те са, явно се консолидират повече, отколкото сме очаквали до сега. Но от гледна точка на националните избори, да. Няма ефект. Добре. Кратко прекъсване, след което се връщаме в студиото и продължаваме разговора с вас. Пресечна точка продължава. Продължаваме разговора в студиото с международния анализатор Петър Якимов. Сега, живейки в Великобритания, господин Якимов, щете наблюдавате и политическия живот в страната. Няма да пропусна така да ви задам някои въпроси във връзка с него. Може би най-значимият от тях е, че в момента всички проучвания, всички социологически сондажи в Великобритания сочат един, аз би го нарекал, огромен ръст и огромна преднина на лейбаристите пред настоящите управляващи тори. На какво давате това? Как да си го обясним? Тъй като и във Великобритания през 24-та година ще има избори. Парламентарни. Да. А май по-скоро ще има и местни. Точно така. През май месец ще бъдат местните избори. Още сега, другия месец. Да. Тази тенденция, тя не е от сега, не е благодарение на Риши Сунак или на текущото правителство. Напротив, за нея помогнаха много господин Джонсън първо и безспорно уникалното управление на Ли Трас. Да. Беше кратко, но уникално. Но уникално. Тя буквално разсипа рейтинга на торите в рамките на по-малко от месец. Нали, ако да кажем, вече не си спомням точно числа, ако отклонението към момента, когато Борис Джонсън беше премиер, беше в рамките на 5-7-8%, т.е. в полза на лейбаристите, то когато дойде Ли Трас, нещата станаха драматични и стигна 30% разлика. Да. Реално Риши Сунак успял да възстанови част от загубите от миналата есен. Електоралните загуби. Да, електоралните загуби. Обществото, поне това, което аз виждам, че те по-скоро биха се доверили на Риши Сунак като Риши Сунак, като човек, като личност, но имат много сериозни съмнения към торите като партия. На какво се дължи, това вече трябва да има много по-дълбочинни проучвания, но част от това е, че в абсолютно всички теми, които вълнува обществото, на британското общество, абсолютно всички, нали, като почнем икономика, COVID, война, което си изберете, нали, от темите, вече лейбаристите водят в проучванията. Т.е. когато зададете директен въпрос на един британски избирател, кой би се справил по-добре, отговорите са в полза на лейбаристите. При Борис Джонсън не беше така. Да. Там икономиката беше в полза на торите, COVID, пандемията, справянето беше в полза на торите, войната в Украина беше в полза на торите. Тоест случката с войната в Украина, на реакцията на британското беше в полза на торите. След Ли Трас, нали, това не е благодарение на Риши Сунак, да. Той напротив, той се опитва да коригира
някакви проблеми, които така или иначе се случиха. И реално, не случайно е важно за те какво ще се случи на тези местни избори, които са през май. Само да уточня, в Великобритания има всяка година местни избори. Самата им система е направена така, че общински съвети, независимо, че имат 4 годишни мандати, са им дадено право, някои от тях избират всяка година по една трета, други на 2 години половината и така нататък. И има големи местни избори. Реално това ще е първият тест на Риши Сунак като лидер на торите на избори. Той самия има проблеми с легитимността. Той не е избиран от никого. Да, да. Има го и този момент, разбира се. Но това също е част от системата. Така, разбира се. Но това е всъщност първият му тест. Да. Колко добре... Защото всички очакват заради тия 20%, да. Всички очакват разгромна загуба за торите. Добре, сега да ви попитам по отношение на войната, която Русия води в Украина, защото казахте, че и тази тема, и по тази тема гражданите в Великобритания предпочитат позицията на лейбъристите. Също така, и че ще се справят по-добре. Да, също така сте казвали в предишни участия, че де-факто няма разлика в позициите на лейбъристите и консерваторите. Да, няма. И продължава да няма. Да. Даже вече последния, да кажем, нещо, което сме споменали като абсолютен маргинал, говорим за бившия председател на лейбъристите Корбин, вече официално Кир Стамер, сегашния лидер, обяви, че Корбин не може да се кандидатира от лейбъристката партия на изборите. Тоест, Корбин може да се кандидатира на изборите, но ще се кандидатира или като независим, или от някоя друга партия, или както се избере. Но не може да се кандидатира от лейбъристите. Тоест, даже и последния, който проявяваше някакво такова по... Някакво неясно поведение. Неясно, защото то не е ясно. То не е неясно само за войната в Украина, то беше неясно и за Брекзит. Нали, да, беше. По същия начин, ние така и не разбрахме какво е неговото мнение за Брекзит. Да. Даже и този последен, да кажем, проблем в лейбъристката партия отпада. Просто обществото възприема, че... И аз тук си го обяснявам последния начин. Ако обществото възприема, че ти ще се справиш по-добре с икономиката, по-добре ще се справиш с проблемите с инфлацията и така нататък. То естествено почва да поема и другите теми и кажеш, да, те ако се справят тук, ще се справят по-добре и това. То има логика в това. Да. Има логика в това. Добре, сега аз честно да ви кажа, не знам до година парламентарните избори точно през кой месец ще бъдат в Великобритания. Мога да кажа кога е крайната дата, когато трябва да се случи. Кажете. Януари месец 2025. Така. Това е абсолютният дедлайн. Да, но най-вероятно ще бъдат през 24-та. От друга страна обаче знаем кога ще бъдат президентските избори в Съединените щати, защото това е упоменато в Конституцията. И в този смисъл, вие смятате ли, че по някакъв начин на изборите в Великобритания и в Съединените щати могат да си повлияят едни на други, предвид на това, че това са, може би, най-близките съюзници в международните отношения? Не бих казал. Проблемите в Великобритания вече коренно се различават от проблемите в Съединените американски щати. Това не беше същото валидното в 2016 година. В някакъв смисъл тогава можехме да намерим някаква прилика между проблемите в двете общества. Сега се различават. Да. Ние имаме... В щатите инфлацията почва да спада. По-малко, но спада. В Великобритания все още се покачва. Нали, пак по-малко, но се покачва. Да. Един проблем, който между другото Риши Сунак, мисля, че блестящо се справи с проблема в Северна Ирландия и с подписването на споразумението за протокола от Северна Ирландия. Проблем, който съществува в Великобритания. Не да, в... да, то е много типично британски. Така, проблемите с доставките на... Нали, аз знам, че тук се пишеше, даже ми звъняха, нали, да ме питат имаме ли зеленчуци по магазините. Нали. Това е част от проблема с Брекзит, с границите, с доставките, с така наречен supply chain, с, нали, с веригите за доставки. Това е типичен проблем за Великобритания. Нали, даже да има такива проблеми в щатите, те не са същите, нали, те са коренно различни. Така че не смятам, че ще има чак такова влияние. Ако има някакво влияние, то ще е маргинално. Да. Добре, тъй като имаше по едно време и проучвания, свързани с моментите на гласи на британците по отношение на Брексит и евентуално някакво възстановяване на по-близките отношения с Европейския съюз. В това направление как стоят нещата сега? Аз ще ви кажа, то е много, много интересен факт има. Първото външно политическо посещение на крал Чарлз III. Да. Къде беше?
В Съединените щати ли беше? Не. Или в Канада? В Германия. В Германия ли беше, да. А това е много показателно, да. Защото те са самостоятелна бойна единица, като, в кавички. Като ви кажа, да ви кажа честно, като човек, който така следи външнополитическите процеси, много-много така не се интересувам в този смисъл, разбира се, от кралското семейство, тъй като той не е активен участник в тях. Та затова, да, но е но той е допълнителен инструмент. В случая е бил особено важно. Не, да. Винаги е бил допълнителен инструмент на британската външна политика. Да. Точно защото е равно отдалечен от ежедневните проблеми на британското общество. Един Риши Сунак не може да отиде в Берлин и е така да каже, е тук ние, айде да, се, да. Да сме заедно, защото ще го изядат във вторите в Великобритания. Да. Но крал Чарлз може да си позволи точно това. Да. И е много, много внимателно трябва да се наблюдава къде са посещенията на кралските особи. Да. Първата, за аз не случайно подчертавам, това е първата. Да. Ако крал Чарлз, т.е. външната политика на Великобритания е ориентирана по-скоро към, към щатите като най-добрия ни партньор, да. Че засилим икономическото, то първото посещение би трябвало да е там. Ако от гледна точка на чистата логика е така, да. Да, да говорим за чиста, за формалната логика, нали? Да. Ако твърдението е, ние сме вече самостоятелни извън Европейския съюз, ще си развиваме бившата империя, нали, там имаме си партньори от едно време, така, то първото му посещение би било в някоя държава от Commonwealth. Да. От британската общност. От британската общност. Дали ще е Австралия, дали ще е Южна Африка, дали ще е Канада, дали... изберете си, без значение къде. Но първото посещение на крал Чарлз е в Берлин, той говори на немски, спомня си, спомня си, той знае перфектно немски. Това със сигурност е така, но факта, че е говорил, е интересен. Говори на немски, говори за на общата история на Германия и Великобритания с всичките войни и с всичко това. Той, да. Той адресира, по мое мнение, да. Адресира желанието на част от политическите елит в Великобритания за възстановяване на отношенията между Великобритания и Европейския съюз. Това за мен е... Да, да. Нали, без, без да се връщаме, нали, изрично искам да подчертая, тук не става дума в Великобритания утре или в други ден, или след да, две да години. Да, да си възстанови членство. Не. Да. Говорим за директно възстановяване. Говорим за отношения. Така, което чрез това посещение той отправя всъщност послание към населението, т.е. да, да възприеме, че ние трябва да възстановим тези отношения. Дали ще е норвежки вариант, дали ще е швейцарски вариант, е без значение. Добре. Много ви благодаря, че бяхте гост тази вечер в студиото на Военния телевизионен канал. И за напред, разбира се, продължавам да очаквам вашите участия. Те, разбира се, ще бъдат... онлайн предимно. Ще бъдат онлайн, да. Но когато се случи да сте тук, отново сте добре дошли в студиото. Хубава вечер ви желая. Лека вечер на вас, на вашето жизнение. Уважаеми зрители, така приключва тази вечерно издание на предаването Пресечна точка. Пожелавам ви хубава вечер и хубава събота и неделя с програмата на Военния телевизионен канал.